Първи фотографа ни чакат. Я се обърни. Мамо, Сашо иска да се снимам. Айде, Саша, и виж. Саша, ела. Аз ти хващам. Отивам на видео по Има по-хубави лъжички. Ей, да. Тео, имаш гости. Тео, идваш ли? Айде, ела да разгледаме това. Гледаме по-хубавите лъжички. Верно ли има по-хубави лъжички? Да. И къде сте, да ги кажем на камера? Ето тук. Много са малки. Да, от пухата. О, виж! Ами то. Вики? Александър. Колко ти опранчи? Как ти взимахме? Ина? Вики, много си хубав. Аз не виждам нито една риба. Показва се. Кое тук има бе? Тя ще видиш една рибка. Теодор ще падне в вода. Видях? Искаш да го поздравиш ли? Там е, поздрави го. Той много работи. Няма го завъртих Реда и как се върти Маргарита. Тя Явно това е била символиката. Сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже, наистината от Твоето име, от името на единородният Ти Син и Светият Ти Дух, възлагам ръката си върху Твоя раб Теодор, Тия Твой Дух. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. На брега от лоша среща, от пладнешки демон, от лоши привидения. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето му. Амин. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето му. Ангели от всичкото му служение и от всичката му гордост. 3 пъти отричам се. Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се 3 пъти. Съчетах се 3 пъти. Съчетах се. И вярваш ли в него? Отговаряте, вярвам в него като цар и Бог. Вярвам в него като цар и Бог. Въздържател, Творец на небето и на земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородни, който е роден от Отец преди векове. Несътворен, единосъщен от Отец и от когото е останал. Съчетах се. И поклоним му се. Отговаряте, покланям се на Отца и Сина и Светия Дух. Покланям се на Отца и Сина и Светия Дух. Единосъщна и неразделна Троица. Единосъщна и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да се спаси сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Владико Господи Боже наш, призови Твой раб Теодор за светото Твое просвещение и удостой го с тая велика благодат на светото Твое кръщение. Амин. С мир на Господа да се помолим.
за високопреосвещеният наш митрополит Йоан, вода чрез силата, действието и слизането на Светия Дух на Господа да се помолим, за да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помолим, на Господа да се помолим, като поменем заедно с всички светии пресвятата пречиста. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Амин. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Амин. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Амин. Сам Ти, човеколюбиви и цариви, сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Амин. Сам Ти, човеколюбиви и цариви, сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Амин. Сам Ти, човеколюбиви и цариви, сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Амин. Нетление осветителен дар, очистваща грехове, предпазваща от болки и гибелна за демоните, недостъпна за вражеските сили с ангелска сила изпълнена, да бягат от нея зломислещите създанието, защото призовах чудното, славно и страшно за враговете Твоими, Господи. Пушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Твоите ръце ми се твориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Така, застанете се на място, където бяхте. Извършваме второто таинство, миропомазанието. След всеки мой израз, кръстницата казва Амин и наблюдава местата, които помазвам. Печат дъра на Светия Дух. Амин. Печат дъра на Светия Дух. Амин. Светия Дух. Амин. Амин. Ай, мъжно прическа. Студена? Няма си мокър. Богати огнищаша и закраваша, зискающи же Господа, не лишават се всякаква блага. Се запушите ръцете, вземате се, ще чакаме да завикат, за да се запушим. Можеш сама. Специално. Сте ся, во Христа облекосте ся, Алилуя. Вие, които в Христос се кръстихте, в Христос се облякохте, славете Бога. Елични во Христа кръстисте ся, во Христа облекосте ся. И като се приближи Исус, заговори и им рече: даде ви се всяка власт на небето и на земята. И тъй идете научете всички народи, като и кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух. Ето аз съм с вас през всички дни, до свършека на света. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Помилвай ни, Боже, по великата си милост, молим се, чуй и помилвай. Сега и винаги во веки веков. Амин. Христос, нашият истински Бог, който удовлетвори се кръстите река Йордан на Йоан Кръстител, по молитвите на своята се пречиста майка и на всички свои свети. Амин. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Святото кръщение на Теодор, чрез което той стана християнин, част от Българската православна църква, раждане се в Христовата вяра, свръхестествено невидимо за нашето, че при трикратното потапяне във водата, Бог се докосва до него, духовно го обновява и му дава силата и благодата той да търси и да извършва доброто, отколкото злото в неговия живот. От този момент той има своя ангел-просител, който невидимо ще го пази и ще го закриля, но тук на земята вече има своята кръстница, която с него се явява духовна майка и учителка на вярата, т.е. кръстницата поема нелеката отговорност да го учи на православната вяра, която е подава на Теодор. Голямата кръща отговорност ваша ще остава за родителите, вие сте призвани да станете продължители и обогатители на тази Божия благодат, като възпитавате за нашата християнска вяра. Личен пример, като малък бройка в храма, милиони литургии, с тях един век, когато страстно се плаща един достоен човек, един истински християнин, личност, които съждение не е с много трудно се откриват
нашето общество. Обратно. Виж. На петия път Така. го прави. Така, така, така и така. Браво, Теодоре! Това е кръщеното свидетелство на Теодор Честито. Това е спомен от кръщението от нашия екран. Ще му изкарате една хубава снимка, има двойно залепващо, ще я залепите, ще му напишете трите имена, датата и годината на кръщението. Посланието е за вас, родителите. Не само да го прочетете, но да го приложите, да го поддържате и да се молите за спасението на неговата душа. А тук ще ви бъде обяснено какво да правите с нещата, които... Където? Искате да снимате ли? Я пак пика. Питка! Едно. Питка! Ева, може ли да те взема да те прегърна? Да, виж с каква досада. Любов, любе да го пишеш. Ами, шупи се от очието, тя да знае. Ще паднеш във водата втори път. Аз си взех телефона, за да снимам риби. Айди вкъщи. Що бягаш? Лека.